драги старозагорци, през 2009 година с много фанфари бе открита една голяма индустриална зона край Стара Загора. Става въпрос за зоната по пътя Стара Загора е Ленино. Пада се от север на този път, горе-долу до старото сметище. От 2009 година буренясва тази зона, няма построено нито едно предприятие в нея. Кьоров инвеститор не е дошъл. Минаха от тогава вече 8 години. И сега изведнъж кмета на Стара Загора, Живко Тодоров и министъра на икономиката решиха, че край Стара Загора ще правят още една голяма индустриална зона. Само че този път до квартал Зора. Инвестицията щяла да струва 5 милиона лева. Сега аз не знам, към кмета задавам въпроса, защото министъра е далече. Господин кмете, след като община Стара Загора вече има една индустриална зона, в която, към която няма никакъв интерес от кьоров инвеститор, кому е нужна втора индустриална зона? И кой ще дойде в тази индустриална зона, тъй като локацията не е много по-различна? Дали ще е пътя към Еленино, дали ще е до квартал Зора? Интерес няма. И втори въпрос, пак към кмета. Господин кмете, от тези 5 милиона лева, кой колко ще открадне? Първо искам да кажа добре дошъл на министъра на икономиката, да му благодаря, че е в Стара Загора, заедно с директора на индустриални зони, госпожа Барес, която ще подпише споразумението, което предстои да се сключи между община Стара Загора и държавното предприятие индустриални зони. Знаете какъв е повода? Това е изграждането на индустриална зона Загоре. Тази зона беше взето решение от Общинския съвет да бъде изградена, като формираме едно акционерно дружество, в което в последствие да се включи и държавата. Вече имаме проведени такива разговори и споразумението е именно в тази посока. Да се изключи между общината и индустриални зони и да започнат конкретни стъпки по изграждането вече на самата инфраструктура в последствие. Общината апортира терен, който е с сериозна площ, около 115 декара, като този терен се намира в близост до метро, квартал Зора, има градски транспорт, има близост ток, вода, канализация, електричество, всичко необходимо, за да може да бъде захранена новата индустриална зона. Впоследствие това, което трябва да направим, е да изградим вътрешната инфраструктура в самия терен. Това, което сме направили към момента е, знаете, имаме решение на Общински съвет, направили сме постъпки, вече самата регистрация трябва да се осъществи. Председателя на Общинския съвет ще даде също разяснение до къде сме. Но аз лично искам да благодаря на министъра за това, че той подее тази инициатива да помогне на града да си развием индустриалната зона с помощта на държавата. Аз ще ви кажа от наша гледна точка защо е важно държавата да бъде вътре. Не е само финансовия ресурс, който ще бъде отделен за изграждане на инфраструктурата, но и знаете, че когато един инвеститор дойде и направи запитване, той идва първо в Министерство на икономиката и съответно индустриални зони, за да се запознае с възможностите за инвестиции. И когато ние сме една от тези опции, които ги има в държавата за инвестиции като приоритет, ние съответно имаме много по-големи шансове да привлечем такива инвеститори към нашия град. Говорим за сериозен инвеститор, който може да дойде и да изгради тук своето производство. Така че това е предимството, което ние ще ползваме, като държавата застава ръка за ръка с Стара Загора да направим тази зона. От друга страна, защо пък е хубаво за държавата това, което се случва? Хубаво е, защото след Пловдив това, което се случи по естествен път, естественото продължение на процесите е към Стара Загора да бъдат тези инвестиции насочени. Стара Загора има всичко необходимо, пресичат се три транспортни коридора на територията на нашата област, има добри комуникации, има хора, които са подходящи като кадри и потенциал
защото така региона около Стара Загора е доста широк като периметър, който обхваща и като население. Така че можем да направим нещо добро и хубаво заедно. И това е първия министър, между другото, който обръща така сериозно внимание на развитието на бизнеса и конкретно инвестициите в регионите. Знаете, че сме опитвали много преди това, смениха се различни министри, но това е първия, който реално обърна внимание на Стара Загора и ни постави като един от приоритетите си за развитие на една такава индустриална зона и привличане на бизнеса. Затова искам да му благодаря на господин Караниколов и да му пожелая успех. Ние ще направим всичко, което е необходимо да доведем до успешен край този проект, тази индустриална зона и се надявам, че заедно с него ще можем да открием и първата инвестиция на този терен. Така че още веднъж благодарности и сега ще му дам думата накратко, за да каже няколко думи. Уважаема госпожо областен управител, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми господин кмет, уважаеми домакини, за мен е изключителна чест да съм тук отново. Знаете, имахме един ангажимент от преди няколко месеца. Първо, за това, което казахте, не трябва да благодарите на мен, а трябва да ние да благодарим на вас, държавата, която се представлява от областния управител, вие като кмет, Общинския съвет, всички вас, защото вие сте изградили име на Стара Загора и въобще развитието на Стара Загора е благодарение на вас, гражданите и управлението, което е в региона. Знаете, преди няколко месеца поехме един ангажимент, че ще работим за създаване на такава индустриална зона. Към момента още един път благодарение на държавата в лицето на областния управител и на кмета и на председател на Общинския съвет и на всички вас. Вие свършихте вашия ангажимент, извършихте абсолютно всички необходими действия, за да стигнем до този момент за подписване на меморандума. Всъщност този меморандум за сътрудничество е продължаване на стратегията на Национална компания индустриални зони за привличане на инвеститори. Вече ще правиме индустриални зони и може би се надявам това да е първата като пилотен проект, която ще е по модерен европейски тип, а именно предварително изградена инфраструктура и така че когато дойдат инвеститорите, те да не гледат ни голи полета, което правихме до сега, а реално да си представят къде ще разположат машините, съоръженията и ще почнат да работят. Искам да благодаря на вас медиите. Още вчера, след като обявихте, че ще има такова събитие днеска в Стара Загора, сутринта в 9:30, ако не се лъжа, сериозен инвеститор, свързан с автомобилния сектор, вече е направил запитване. Разбира се, ние ще му представим концепцията, но е коректно да изградим индустриалната зона. Аз съм сигурен, че за тук, предвид на капацитета, който имате като работна сила, като изградена инфраструктура, като екип, който работите като държавата и общината, това ще стане една от, считам, най-добрите държавни индустриални зони. За нас не искам да казвам по никакъв начин, че ние делим държавните индустриални зони, частните и общинските. За нас е важно да идват инвеститори, инвеститорите да се борят за кадрите, да подобряват условията на труд и възнаграждението. Това е най-важно за Министерство на икономиката. Още един път благодаря ви. Наистина, един изключително важен момент ще е подписано на споразумението, но от тук нататък ние имаме много работа. Ще ви помоля вас, медиите, по същия начин да правите маркетинг, да ни помагате. Това е изключително важно за инвеститорите. Сигурен съм, че в Стара Загора ще се получи една от най-добрите индустриални зони. Благодаря ви. Благодарим. Заповядайте. Искам да благодаря на кмета и на министъра за подкрепата да реализираме този проект. Най-важното за да се стоира една инвестиция, това е местоположението, кадрите и наличието на инфраструктурата. Местоположението е прекрасно, близост до магистрала, близост както до столицата, с изключително добра инфраструктура, така и до пристанището. Хората сте вие. Убедена съм, че ще положите всички усилия, за да задържаме нашите инвеститори, а инфраструктурата е наша работа. Трябва да изградим, за да дойдат при нас. Благодаря ви. Благодарим ви.
ще разпиша на вас. И успех на това начинание. Заповядайте, ако имате въпроси, да благодаря. Националната компания управлява 9 свои проекта като съвместно дружество с общината. Това, в което ние ще влеземе с капитал, ще е второ след дружеството ни в Бургас. Само ако може да допълна, може би това ще е първата, обаче по новия модел, в който първо ще се изгради инфраструктурата и след това ще бъде предложена на инвеститорите. Тъй, че може би това може да го приемем за ноу-хау. Най-напреднали сте от всички други, които са ни предложили такива зони, защото коректността изисква да кажа, че има и други кметове и областни управители, които работят добре, за което ги поздравявам. Така трябва да се работи като един екип за вас, гражданите. Но се надявам, че тук, като гледам как сте напреднали бързо, финансовия ресурс е наличен в компанията, мисля, че нещата могат да се случат изключително бързо. Благодаря. Господин министър Христо, вестник Телеграф, с какъв финансов ресурс ще участва националната компания? Първо, той ще отговаря на апорта, който ще направи, но това може би кмета, ако прецени, ще го каже допълнително като финансови параметри. И след това, разбира се, ако се наложи някакво допълнително доизграждане с допълнителни средства, разчитайте и на дружеството, и на Министерство на икономиката, че тези средства ще бъдат предоставени. Важно е да кажа, че в държавата има ресурс за изграждане на индустриални зони по европейски тип и модел, защото борбата в момента за инвеститорите е сериозна, изключително сериозна, и ние няма как да предлагаме голи полета. Просто това не е коректно. За да привличаме инвеститорите, ние трябва да имаме всичко изградено. Ресурса го има. Благодаря. Съотношението ще бъде 49 към 50. Как да решим? Аз ще допълня само накратко ще допълня. Първо имаме в момента идеен проект на самата зона, който се разработва с помощта. Знаете, че с Industry Watch работим от доста време. В момента Георги Симеонов е тук. Той знае, че имаме сключен договор за идейния проект, който да бъде разработен. Готов ли е вече проекта или? Започнал на фаза. Този човек, който работи по него, е с голям опит. Той е работил в индустриалните зони на Глобо. Така че същия проектант имаме, т.е. доста добър опит. И когато бъдем готови с идейния проект, ще го представим официално, за да може да и чрез вас медиите той да достигне до бъдещите инвеститори. Това, което ние сме разговаряли, е, че участието може да бъде 50-50, община и държава. Ние нямаме претенции как да бъде точно позиционирано. Най-важното, разберете, за Стара Загора е привличането на самите инвеститори и създаването на работни места. Това е най-големият ефект, който ще има. Дали ще има общината 50 или 1% или 55 или 60, това няма никакво значение. По-важно е крайният резултат да бъде добър. Ние сме направили оценка на терените, които сме апортирали вече в дружеството. Те са около 5 милиона лева е цената на тези терени. Тоест, да очакваме, че държавата ще участва с не държавата, извинявам се, държавната компания. В зависимост от процента участие ще участва с ресурси, които е необходимо. Няма значение процент. Ще участваме така, че да изградим индустриалната зона. Аз казвам за Министерство на икономиката, най-важно да идват инвеститори в производствения сектор, високотехнологичния сектор, и те да се борят за кадрите. Това за нас е най-важното, за да могат да подобряват стандарта на живот. И разчитайте на това, дори да не участваме с 50% или каквото е, ние ще инвестираме в тази индустриална зона, защото и към момента, преди да сме почнали, за нея има интерес.